имам нещо. Се постарая да бъда кратък. Римляни, 8 глава от 1 до 6 стих. А така сега няма никакво осъждение на тези, които са в Христа Исус, обаче уточнява, които ходят не по плът, а по дух. За кои вярващи няма осъждение, които са в Христа и ходят по духа. За останалите има осъждение в Христа. Ако беше само и така сега няма никакво осъждение на тези, които са в Христа Исуса, влизаха и духовните, влизаха и плътските. Но когато има обяснение, тогава вече разбираме кои вярващи в Христа са осъдени и кои вярващи в Христа нямат осъждение. Аз за малко време ще говоря за плътския и духовния. Има и духовни вярващи, има и плътски вярващи. Но ще помогна на плътския днес как да излезе от това. Защото винаги трябва да има цели и решения. Винаги. И така сега няма никакво осъждение. За разберете ли? Никакво. На вярващи, които са в Христа. Които ходят не по плът, но по духа. Моето желание, искам да кажа искрено пред Бога, сега, в този момент, всеки от вас да разбере дали е духовен или плътски. И за да може, ако е духовен, трябва да знае какво да направи, за да остане духовен. Защото много вярващи са духовни, но не знаят какво да правят и стават плътски. Те от духовни стават плътски. Но плътския, какво да направи, за да напусне тази плът и да почне да ходи по дух. Това е сърцето ми. Ние сме пред Бога еднакви. Ние сега стоим пред Бога открито, брати и сестри. Може някой за теб да си мисли, че си плътски, но си духовен. Някой за теб може да си мисли, че си духовен, пък си плътски. Виж, важно е ти да определиш. И плътски може да определи за себе си, че е плътски, и духовния може да определи за себе си, че е духовен, поради това, че Святия Дух работи. Святия Дух изобличава плътта. Така че, дори човек да е някъде плътски, дори да е на друг дух, той си е получил изобличението. Знаете ли колко бързо се сменя от дух в плът и от плът в дух? Това поне което чета в Новия Завет. Ученици, както бяха с Христос, бяха в присъствието на Исус, слушаха думите на Исус, виждаха чудесата и знаменията и направиха онова, което Христос правеше. В един момент казаха огън да падне от небето. Но там беше Господ. Цял Господ беше до тях. И ако то като е с Господа няма да стане. Точно като е с Господа може да станат нещата. Беше Господ Исус Христос тях. Тяхните имена бяха записани в книгата на живота. Те бяха пращани от Господа, бяха употребявани. В един момент от дух преминаха плът. И Господ ни каза, сега вижте, вие сте с мен, не знаете какво правите, взимите да се покаете, някакво дълги работи правим, ако можете да кажа. Исус им каза, вие не знаете какъв дух сте. И виждаме след това, че те се оправиха. Значи много бързо може да стане. Някой мисля, трябва да бъде много време да мине, че от плът да мина до дух. Някои те си мислят. Вижте, то става бързо. Исус ги изобличи и те коригираха. Разбраха, че това не е Божия дух в тяхния живот. Значи, ето, някой трябва да ти помогне, в смисъл да те изобличи. Братко, не знаеш на какъв дух си. Или сестро, не знаеш. И като дойде това послание, коригирай се. В другия момент е, когато Петър, когато Исус пита, кой съм аз? Според народа, той. Добре, ами според вас, кой съм аз?
И Петър пълен с духа каза: ти си Христос, син на живия Бог. Плът и кръв не са ти открили това. Няма нищо общо с плътта и с кръвта. Така. И след това Господ почна да говори за страданието, страдание. Да не ти бъде, Господи. Не. Махни се зад мен, Сатана, ти си ме съблазен. Колко бързо се прехвърля. Имаше откровение, после липсваше откровение. Беше духовен и в един момент стана плътски. Обаче после Петър се коригира. Знаем, покая си и така нататък. Вижте. Не знам как разсъждавате, как мислите, вие се знаете най-добре. Обаче, в крайна сметка, плътският може да стане духовен. Защото той е бил духовен. Той е бил духовен. И затова трябва да внимаваме за нещата. Много е важно винаги да вземаш правилното решение чрез Святия Дух. И чрез Святия Дух ти да имаш цели, за да можеш да поддържаш особено твоята духовност. Така, ще зачита по-надолу. Защото законът на животворящия дух ме освободи в Христа Исуса от закона на греха. Не само грехът ни е простен, но ние сме освободени от този закон. И от закона на смъртта. Ние сме освободени. Животворящия Святи Дух ме освободи. И затова казва, че ние трябва да живеем с вяра. Затова казва, че вече сме мъртви към греха и сме живи за Бога. Мъртви сме към греха и сме живи за правдата. Затова говори Божието Слово така. И затова ние спокойно чрез нас може да се изявява новия човек. Той е роден от Бога в Христос. Тоест, състоянието на нашия дух се е променило от смърт в живот. Беше смърт защо? Поради греховете и престъпления. Всеки грях е смърт. И всяко престъпление е грях. Това е. Не виждаме боядисване. Черен бял. И искам да видим новия човек. Бял и... Това е състоянието на човешкия дух. Без Бога, мъртъв. С Бога жив. Това е състояние. Това е. Така че, нашия дух е освободен. И нашия дух е в Святия Дух. Святия Дух е в нас и върху нас. Така че, ние може да живеем в закона на свободата. Животворящия дух ме освободи. И когато ти си в духа, ти живееш в благодатта. Ти живееш в благодатта. И затова Павел казва, като сме спасени по благодат да се грешаваме, да не бъдем. Благодатта те учи на това да изпълняваш думите на Исус. Тя е свързана с учението на Исус. Така че, ако ти ходиш в учението на Исус, ти ходиш в благодат. Така че, важни са тези неща. И да ни кажем, сега спасен по благодат, може да се правим и. Не се връщай към светския дух. Не се връщай там към този, който някога ти е управлявал, княза на въздушната власт, Сатана. Той ни е управлявал някога. Не се връщай. Вижте, за да стане човек плътски, от духовен плътски е решение. Обърнете внимание. За да бъде вярващия плътски е решение. Не може старото да мине през теб, ако ти не го искаш, ако ти не си му дал шанса. Това е решение. Но и плътския да стане духовен, пак е решение. За да бъде някой плътски, той може да каже, аз съм слаб, да се оправдае и аз казвам благодата, значи не е достатъчна, Господ не е достатъчен. Винаги плътския се оправдава, така е. Той няма друго какво да каже. Той може да се оправдае. Ами не стой в плътта, напусни я. И това е. Така че, те са решени. Едно е да имаш изкушение, друго да си в изкушение.
Едно е да бъдеш притискан от тъмнината, друго е да ходиш в тъмнината. Има разлика. Тук говори, думата е ходене. Които ходят в тъмнина, лъжат себе си. И истината не е в тях. Това е. Не става въпрос за мисъл, само някаква дума. Става въпрос за ходене, начин на живот. За това става въпрос. Не било атакуван се на лоша мисъл. Тя минала за минала. Но ако ходи в тази мисъл, това е проблема. Казва, които ходят по дух. Не ходят по път. Вижте, думата е ходене. Това е действие. Така че много е важно това. И казва така. Поради това, че понеже това, което бе невъзможно за закона, поради това, че бе отслабнал чрез плътта, Бог извърши, като изпрати сина си в плът, подобна на греховната плът, и в жертва за греха, и осъди греха в плътта, за да се изпълнят изискванията на закона в нас, които ходим не по плът, а по дух. Които ходим не по плът, но по дух. Защото тези, които са плътски, копнеят за плътското. А тези, които са духовни, за духовното. Понеже копнежът на духа значи живот и мир. Вижте, понеже копнежът на плътта значи смърт, а копнежът на духа значи живот и мир. Значи, които копнеят за плътското, е смърт. Казва Божието Слово. Копнежът на духа значи живот. Това е. Ясно е Божието Слово. Има неща, които се случват в нашия живот. Ние дори ще четем Словото, дори сме си слушали проповеди, обаче има неща, които не сме успели. Има неща, които са неясни. Дори за духовният. Дори за духовният. Сега, аз казах нещо много важно. Цели и решения. Искам да кажа нещо сега за духовният човек. Знаеш ли, когато ти можеш да бъдеш духовен и пак духовен? Управляван от Святия Дух, управляван от Святия Дух и пак управляван от Святия Дух. И знаеш ли, може да си духовен и в един момент да станеш бързо плътски. Знаете ли какъв е проблема при някои от духовните? Че нямат цел. Ако ги питаш какво трябва да правят, ами трябва да работим за Господа, трябва да служим на Господа, трябва да се молим на Господа. Нещо такова. Обаче, като четем Библията, има нещо много важно. За всички светии, не изключва нито мен, нито теб, дадоха се служения в църквата. На всеки един се даде служба. И всеки трябва да служи на всеки, за да се усъвършенстват светиите и да достигнат до единството на вярата и до познаването на Божия Син. И знаете ли каква трябва да бъде целта на всеки един от нас? Да достигнем до мярката на Христовата пълнота. Ако това е твоята цел, ти ще растеш, ти ще достигнеш до мярката, ще достигнеш до духовният ръст на Христос. Не става въпрос за физически ръст. Ти ще достигнеш. Тогава ти ще растеш. Тогава ти ще се развиваш. Тогава ти ще се усъвършенстваш. Защото има цел да достигна до Христовата пълнота. До мярката. Има мярка. Мярката на Христовата пълнота. Така че тогава ще преминаваш от слава в слава, от сила в сила и ще се преобразяваш в образа на Бога. То няма да бъде само в молитвите ти, в желанията ти и в изповедите ти, но ще бъде реалността в живота ти. Духовният трябва да има цел. Когато духовният човек няма цел, той няма и решение, той не взема решение.
Той може да вземе решението и да направи, но и да направи и т.н., което мисля, че е духовно и добро. Но в крайна сметка, ако ти имаш тази цел да достигнеш до мярката на Христовата пълнота, ти вече вземаш правилните решения. Библията казва, че Христос растеше в мъдрост, ръст и благоволение пред Бога и човеците. Но това беше цел да расте, за да се прослави Отец чрез Сина. И Исус е взял решение. Исус е взял решение да расте пред Бога и човеците. То не е било, слязал Святия Дух и без решение го правил. Върху всичкия Святия Дух, ако мога да кажа върху вярващите, но защо някой път духът е наскърбен, духът ни почива, нали го имаме ли? Еднакво го имаме. Защото някои не вземат решение. Не вземат правилното решение и духът на Бога е наскърбен. Защото те вземат друго решение. Понеже нямат цел да приличат на Исус, да достигнат до тази мярка, и те като нямат тази цел, няма как да се развиват и да растат. Най-важното за един новороден в Христа е да си постави цел, да достигна до мярката Христовата пълнота. И за това години наред ни се занимаваме. Грешни сме, недостатъчни сме, все това говорим. Или, аз ще го кажа по друг начин, говорим за първоначалното учение на Христа. Покаяние, вяра, бъде съд, ръкополагане, възкресение, там се въртим. А каза да оставим това първоначално учение и да тръгнем към зрялост. Как ще тръгнеш към зрялост? Как ще стане зрял? Боже, направи зрял, благодаря, че вече станах зрял и готово. И вече съм зрял. Все едно малки да каже, благодаря ти, Господи, че съм голям и станах 1,50 м, а още на един. Някак си не съвпадат нещата. И затова има цел. Вижте, не случайно е писано. Трябва да се усъвършенстват светиите чрез служенията. Вижте, усъвършенстването от една страна е да запазиш твоето съвършенство в Христа, а от друга страна е да се развиваш, за да достигнеш като Него, да бъдеш като Него. Разберете ли? Усъвършенстването запазва съвършеното, запазва твоята духовност, за да не бъдеш плътски. И затова някой път вярващите нямат правилно решение духовните, защото нямат целта. Те може би да мислят, че това е цел, това е цел, но целта не е Христос, нашата цел е личност. И тогава то вече е свързано с воля Божия, с намеренията на Бога и така нататък. Да достигнем, каза, не горе. Сега трябва да достигнем до мярката, ръста на Христовата пълнота. Сега трябва да достигнем. И за това е което исках да кажа по отношение на духовния. Сега, по отношение на плътския вярващ, той си има шанс, даден от Бога. И той знае, че ако живее плътски, ще умре и няма да наследи Божието царство. Питай плътския, не знае ли това? Питай го. Говорим за вярващ. Той знае, че ако живее плътски, ще умре. Кое умира? Новото умира. Новото не греши. Библията казва, родението от Бога не върши грях. Зачатието е съвършено, но новото може да умре. То не греши, но то може да умре. Така че, и много е важно, вярващ, който е плътски, да вземе правилното решение. Да спре с плътта. Да спре с този дух. Да спре с взаимоотношенията си с дявола. По някакъв начин. Да прекрати връзката си с страстите и похотите в този свят. И да стане духовен. И наново духа на Бога да се върне в живота му. И да почне да работи. Но това е решение. Той трябва, спирам с това. Вземам решение. Помогни ми, святи души. Край с плътта, заедно с страстите и похоти.
Аз разбирам, че плътта е разпната. Но аз искам вече да я умъртвя. Не само да. И когато ти вземаш правилното решение, аз вярвам, че Святия Дух е на твоя страна. И ти влизаш в Святия Дух с твоето решение. Защото с решение си излязал оттам. И с решение влизаш там. Духът на Бога не те напуска, ти го напускаш и Той те оставя. Така че има решение. И така че плътският човек, аз искам да кажа, че има шанс. Има възможност. Не знам до кога обаче. Но знам, че Бог му дава шанс. За всеки плътски времето е различно. За един е ден, за друг е месец, друг е година. Обаче той си има шанса. Той или се възползва, или няма да се възползва. Така че хубаво е плътският да вземе решение, да стана духовен. И тогава вече той трябва да следва целите. Това е важно. Това иска да споделя с вас. Защото в крайна сметка ние се борим с плътта и духа. Има момент, когато ние сме на различни дух, в свят или в тъмнината и така нататък. И някакъв път ние не знаем какво да направим, не знаем как да се оправим с всичко това. И затова Святия Дух се явява източник да ни учи, както в църквата, така и извън църквата. Той е на твоето работно място, той е в твоята стая, той е там, където спиш ти. И той те учи на тези неща. И ти трябва да внимаваш. Не е въпрос да се оправдаваш, да се прикриваш, защото единственото нещо, което правиш е, че лъжеш себе си. Няма кого да излъжеш. Но по-добре кажи, братко, сестро, помогнете ми. Или дайте ми съвет, не знам какво да направя, объркам се. По-добре това кажи. Ние ще помогнем. Защото в крайна сметка и по времето на Павел е имало плътски и духовни вярващи. Но вижте, защо Павел казва тези неща на плътските? Не сте ли се замислили защо Павел говори? Ако живеете плътски, ще умрете. Които са плътски, купнеят за плътското. Плътските няма да наследят царство. По някакъв начин да ги събудят. По някакъв начин тези плътски да дойдат на себе си и да спрат с това, да вземат решение. Без решение няма да стане. Това трябва да се знае. Няма ли решение, няма да се напусне тази път. Има ли решение, ще се напусне. И Святия Дух е свидетел на твоето решение. И когато ти решиш, веднага променеш от плътски дух в Божия дух. Искаш ли да вземеш решение, да спреш, например, да разпъваш втори път себе си, Божия син, седи с някакъв постоянен грях? Ти можеш да го вземеш. Но ти може и да не го вземеш. Ти може да се покаеш и да продължиш да грешиш. Но ти може да се покаеш и да не грешиш. Зависи. Решение. Така че Бог да ни благослови. И така много е важно ние да ходим по духа. И ако ходим по духа, няма да угаждаме на плътта. Не казва, че плътта няма да ни атакува. Не казва, че плътта завинаги вече е умряла. Но няма да угаждаме на плътта. Защо? Защото угаждаме на Святия Дух. И със Святия Дух ние умъртвяваме всяко телесно действие, всяко плътско, за да може да живеем за Бога. Значи с Божията сила ние умъртвяваме нещо, което вече е разпнато. Плътта е разпната в деня на нашето покаяние. Заедно две неща има плътта, страст и поход. Това е то. Разпната е, тя е разпната, но все още е жива, тя все още вика страст, все още вика поход. Но когато ние следваме Святия Дух, отдалечаваме се от тази плът. С всяко отдалечаване тя умира. И спираме да чуваме дори и гласа ѝ на тази плът. Но това трябва да става. Значи това трябва да е всеки ден. И за това Бог ни дава шанс. И аз вярвам, че всеки един може да бъде духовен с цел. Всеки един. Може. Защото има Святия Дух. Защото има един, който го учи постоянно. И така, аз вярвам, че Божия Дух си върши работата в нас. Но ние трябва да сме съгласни с Святия Дух и да вземаме правилното решение. И така ще успеем всички. И целта каква е? Един ден всички
да бъдем в небето. Да бъдем в царството на Бога и да влезем в Новия Иерусалим, на който архитект и строител е Бог. Той е направил нещо за нас. Там ще влязат духовните. Плът и кръв няма да наследят. Библията казва, лъжците няма да бъдат там. Вън. Псетата вън. Така нататък. Много е важно какво вярваме, какво изповядваме и също как живеем. Това е важно. Така Бог да ни благослови.